Неблагоприятните метеорологични условия тази година повлияха пагубно върху добива на плодовата реколта в Силистренско. За сметка на количеството обаче, оцелелите плодове са по-едри и по-качествени, отчитат земеделци. Заради слабия интерес на вътрешния пазар, голяма част от продукцията ще се използва за замразяване и преработка. За сега активни на пазара са само търговците от Румъния. Тази година няма повишение на изкупните цени. Черешите се изкупуват по лев, лев и 20, а кайсиите от 80 стотинки до лев. Производителите коментират, че държавата би могла да ги улесни при набирането на хора за прибиране на реколтата. Те твърдят, че въпреки въвеждането на електронно подаване на ежедневните договори, процедурата си остава тромава. Затова изключват такива само в крайен случай. Стремят се договорите да бъдат временни, но за по-дълъг период.